военен ритуал беше посрещнат президентът и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев във военна академия Георги Стойков Раковски. След полагане на венец пред паметника на патрона на академията, президентът Радев откри учебната година и подчерта, че тя се утвърждава като един от най-важните центрове за подготовка на кадри за отбрана и като център за иновации в отбранителния менеджмент. Той се обърна към присъстващите с думите, че светът е опасен и трудно предсказуем. Затова и огромното предизвикателство към вас, ръководство на академията и преподавателския състав, да мислите далеч напред в бъдещето. Така да разработвате плановете и програмите, че днешните ваши обучаеми след 5-10 години, когато ще бъдат на висотата на вземане на важни отговорни решения, да го правят както трябва. Не по-малко са предизвикателствата и към вас, слушателите, докторантите, студентите. Защото вие ще трябва в една много сложна и отговорна обстановка, излизайки от тук, голяма част от вас, да поемат реално командване. А това реално командване означава сблъскване с реалните проблеми. Началникът на военна академия генерал-майор Груди Ангелов посочи, че в сегашните условия предизвикателство да се прави военно дело. Той подчерта, че традициите трябва да бъдат съхранени. Усилията на академията са насочени към подобряване качеството на образованието и поемането към нови пътища. Такъв е създаването на бакалавърски програми. Военна академия е на първо място сред висшите учебни заведения в направление военно дело, а на второ място в направление национална сигурност. В сложна конкурентна среда академията сами да бъде водеща във военната наука не само у нас, но и в международен план. След като учебната година беше открита, заместник министърът на отбраната Атанас Запрянов представи лекцията на военния министър Красимир Каракачанов на тема «Предизвикателства пред отбранителната политика в новата стратегическа среда». Атанас Запрянов каза още. До 2010 година смятаха, че отбраната на територията на НАТО, отбраната на територията на европейски държави не е актуален въпрос, че няма конвенционална заплаха и всичко е окей и всички усилия трябва да се доточат в експедиционните операции по мироопазване. Днес обаче ситуацията е друга. Фокусът на политиката и на военните способности и в НАТО, и сега в европейската отбрана се пренася върху защита на територията. Връщаме се към азбуката на военното изкуство. Последва лекция на началника на отбраната, генерал-лейтенант Андрей Боцев. Той представи развитието на отбранителните способности на въоръжените сили и основните направления за модернизация и превъоръжаване на българската армия. В областта на командване, управление и комуникации приоритет ще бъде развитието на Център за управление на киберзащита в рамките на проект Киберзащита, заедно с развитието на автоматизираната информационна система, адаптацията на полевите системи за управление в рамките на федеративните мрежи за управление на мисиите на НАТО. По повод 150 години от смъртта на Георги Раковски от фондация Звездно общество са кръстили астероид на името на патрона на академията.